Здравейте, дами и господа! Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакси, най-българската телевизия, телевизия СКАТ. Време е за море. Време е за отпуски. Време е за плаж. Време е за купон. Но по българското Черноморие купона не се състоя тази година. Туристите ги няма, защото отидаха в Турция и в Гърция. Разхождат се тези, които хванаха или концесионерите, които взеха плажовете и се чудят как да вържат скъпите концесии. Впрочем, ако тръгнете по Черноморието, ще разберете, че удоволствието по Черноморието да си вземете чадър с два шезлонга струва от порядъка на 30, 40, 50, някъде и 70 лева. Зависимост от това къде ще попаднете. Непосилни суми за разлика от примерно в Гърция или в Турция. Но това е нашата политика. Политиката на Министерството на туризма. Какво обаче следва? Следва слаб сезон. Според хотелиерите, браншовите организации, в момента леглоата база е някъде около 30%. Аз си имам предвид, примерно, Слънчев бряг. А останалите? Нещо много неприятно се случва. И докато се чудим какво ще се случи, и докато се маем да привлечем туристите, вече стана ясно, те избягаха. А сезона върви. И ще дойде краят на август и всичко ще приключи. Но пак казвам, въпрос на политика. И тази политика трябва да е в ръцете на държавата, а не в ръцете на мутрите. За съжаление, това е истината. До мен е колегата Колев, Жоро Колев, който има какво да ви каже. Добър ден на зрителите. Няма ги голяма част от туристите, от западните туристи по нашото Черноморие. Това е глобална политика. За да не дойдат тук, има причина. Има причини в множествено число. Като направим един анализ над защо... Кои са причините? Причините едните са с това, че съседните държави имат сериозни субсидии, дават на туроператорите, дават на нискобюджетните компании, които летят. Естествено, че когато някой ти плати половината билет или ти плати почти целият билет, ще предпочетеш да отидеш на друго място. Едно. Второто, което е. Големите бюджети за реклама. Хърватия има 100 милиона и нагоре за реклама на своята държава, на своите забележителности. Турция са стотици милиони за реклама. За реклама. Сега има и сега идва време за разглеждане на бюджета. Сега е време България, говоря, да отдели сериозен ресурс и сериозна кампания за рекламиране на всичко българско. Но това вече е постфактум. Аз питам как от тук нататък ще докараме туристите. Едно е реклама, едно е субсидирането на туристическата услуга, за да дойдат туристите в курортите. Следващото е, което сме говорили много пъти, това е да се наблегне на развлеченията. Развлеченията, хората имат развлечения, където да отидеш големи комплекси, има и големи аквапаркове, има и... България няма ли? Не са достатъчно, не са в такъв обем, не са така направени атрактивно инфраструктурата. За да отидеш до наш курорт. Чакайте, големия проблем според мен е всъщност цените. Цените на храните, цените на плажа.
Ще стигнем и до там, господин Казалов. Но преди да стигнем до цените, първо те трябва да дойдат. Да вземем нашите летище Бургас. Кацат на Бургас. Тръгват надолу към Приморско. Имаме до някъде скоростен път, а надолу. Стигаме до... Господин Колев, миналата година имаше ръст, голям, хубав ръст в туризма, туристи имаше и така нататък. Същата инфраструктура е сега. Каква е разликата? Турция стоплиха отношенията с Русия. Вече руските туристи, големия пакет руски туристи вече са в Турция. Добре, аз питам, къде са българските? Българските туристи, както виждате, опашките за Гърция са огромни. Защо? Изгонихме българските туристи. И това го има. Най-вече. И това го има. Най-вече. Защо? Защо? И това го има. Причината? Комплексни фактори. Комплексни фактори. Като отиде човек на българското Черноморие, той измерва всичко. Той измерва и храната, той измерва и паркинга, той измерва и нощувката, той измерва и шезлонгите, той измерва и доброто обслужване. Всичко това го измерва в пакет. Той има един бюджет. Този бюджет на него трябва да му стигне. Този бюджет трябва да му донесе удоволствие и разтоварване. Ако му донесе напрежение, ако му донесе негативизъм, ако му донесе блъсканица и накрая лошо обслужване, не става. Според професионалисти в бранша казват, че най-добрите клиенти са българите, които широко разтварят своята кисия и плащат. Но оказва се, че по нашето Черноморие това, което плаща българина в примерно стая с пълно обслужване, с така храна, е много или приблизително колкото е чадър с два шезлонга. На определени места е така. Защото има чадъри, които и шезлонги, които са и по един и по два лева, има и такива, които са и по 50 лева. На определени места е така. Човек, т.е. българина, може да избере и на едно, и на второ място. Зато и той избира комплексния фактор. Комплексният фактор е, вие забелязвате ли колко липсват работни места по цялото Черноморие? Липса професионализма при обслужването, готвачи няма. Готвачи няма. Кой ще ти... Той и миналата година нямаше готвачи, и миналата година нямаше, но някъде заобикаляме всъщност основния фактор. Фактор е, че голяма част от концесионерите се самозабравиха. Добре. Голяма част от концесионерите създават огромни проблеми. Но там, където пък няма концесионери, що няма туристи? Туризма не е само там, където има концесионери, там, където имаме големи курорти. Където имаме малки курорти, също ги няма. Хората гледат комплексна услуга. Комплексната услуга я няма. Държавата трябва да създаде по-добри условия и сега се определя бюджета и сега е момента да помислим за големите инфраструктури. Така, вие говорите за далечно бъдеще или близко бъдеще, инфраструктура и така. Аз питам нещо простичко. Кога ще можем да върнем туристите? Сега, този сезон. Има ли начин? Защото ние ги прогонихме. Това е. Начина е да се дадат пакети, както започнаха да свалят цените, пакети, с които да ги привлечем. Сега в този момент нищо друго не можем да ги върнем. Така, как се очертава според вас сезона? Смятам, че сега, както свалиха на 20-30% пакетите, смятам, че ще се запълни от тук нататък обаче, защото изтървахме с периферията на сезона. Сега изтървахме. Дай Боже да не изтървем и септември месец. Но по принцип спад на туризма ще има. Но пак казвам, господин Касалов, туризма е цялостно, трябва да го разглеждаме в цялост. Сега е момента за туризма да се мисли в голям мащаб и държавнически. Където и да влезеш по световните медии, виждаш хърватски курорти. Където и да влезеш по световните медии, говоря, виждаш турски курорти. А България няма. Тук бюджет трябва за това нещо. Няма как да се случи само едностранно. Ами, една от стъпките беше направил Валери Симеонов като вице-премьер миналата година. Започна с карване на ред в курортите, говорим за шума, но вече той не е вице-премьер и хаоса се възтържествува.
А мога да кажа, че се наспахме и миналата година, и тази година си спим добре. Добре се спиме, защото и с господин Симеонов, и с другите колеги, като скоро време бяхме, няма го този шум, както беше преди две години. Така че редът си го има за шума. Доволни сме, хората го усещат, продължават да се обаждат. Вие забелязали сте, господин Касабов, какви са сигналите в момента за нарушение на шума? 3-4 сигнала от Слънчев бряг и 60-70 сигнала от циганските квартали около Бургас. Кое показва? Това показва, че вече там, където е било най-голям база сигнали вече са. Тоест, държавата влиза в своята роля. Влезла е с този закон, да. Те влязла, да, и сега ти първа започва да продължава да влиза в тази своя роля. Защото има още места, където ви казахте. Да. Това са циганските квартали, но това е тема, точно, която ние сме се занимавали дълго време преди това. Добре, аз ви благодаря за... Само секунда да добавя. Отделни издънки на места, хотелиери било, концесионери било, хора не спазващи закона, създаващи проблематики, държачи на паркинги и други, които от всякъде по мъничко създават дискомфорт. Се обръщам към, съответно към туристите и да знаят. Сигнали, трябва да се сигнализира. Трябва да има нетърпимост към неправдата. Трябва да има нетърпимост към тези неща, които плашат туриста. Ами, нетърпимостта. Българските туристи и останалите туристи показаха своята нетърпимост и не идват по българското Черноморие. Това е... В момента това е факт. Това е едно, но знаете, че преди 2-3 години огромните оплаквания бяха заради шума. Е, вече са съвсем различни нещата. Сега обаче за другите проблеми трябва също да има така нетърпимост и да се търси и законодателни промени, и нормативни промени, и да не тая нетърпимост е определяща. Здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Отново сте с предаването Паралакс, което се излъчва, както знаете, от студио 1 в събота на родолюбивата медия. При нас е експерта в туризма господин Румен Драганов, с който ще говорим по темата, която вече 4 седмици не слиза от социалните медии и от екраните на телевизиите. Става дума за българския туризъм. Дали това е ужас, крах или провал, или е просто един келепир, какво ще се случи с туризма, който би трябвало да донесе милиарди левове това лято на България. Господин Драганов, вие чухте встъплението от двамата депутати. Те започнаха както с инфраструктурите около нашите курорти, така се достигна и до туристическите пакети, до спасяването на сезона. Десетки статии се написаха във вестниците и в информационните агенции. Какъв е извода, който правите до момента от случващото се в българския туризъм? Аз съм много, как да кажа, изненадан, не съм чак толкова изненадан, защото тази година, ние още в края на миналата година започнахме да говорим, че 2019 се отчетава година на стагнация и то беше ясно след няколко години на бум, на двуцифрени числа в параметъра брой туристи, които влизаха в страната. Съвсем ясно е, че това загряване на туристическата икономика не може да продължи дълго. Все пак ние имаме ресурс, капацитет. И второто нещо, което е, че всички тези ръстове, двуцифрени числа, се дължаха не на някакъв български гений, нали, това, че ние сме открили хубав туристически продукт, който да има много голямо търсене. Това се доказва от тази година. А това, че турците свалиха един руски самолет и руснаците спряха всякакви пътувания на руски граждани към Турция. И почти също се случи с Египет, почти също се случи в Тунис. Сега, оттам нататък ние имахме шанса в тези минали две години да дадем възможност, така да се каже рекламно, много по-голям брой чуженци да дойдат в България, да се запознаят с българския туристически продукт, да го припознаят като нещо, което те харесват, като съотношение цена-качество, и да дойдат пак в България. И това се случва тази година. Значи тази година аз въобще не приемам тезата, че ние сме в някакъв крах, нали, на туризма и че има някакво катастрофическо състояние на туризма. Намира го, пак казвам, като съвсем нормално. Турци си засмука нейната част. Съответно туроператорите, които прехвърляха
туристи към България се прехвалиха към Турция. Имаше някои неблагоприятни моменти за самите туроператори, фалити на туроператори в Европа. Боинг 737 Макс остана на земята, няма капацитет. Кого да лишат пръв там, откъдето имат по-голям финансов интерес, тъй като трябва да кажем, че тук става въпрос за милиарди евра или все едно каква валута. Т.е. тези туроператори, те печелят страшно много пари. И те гледат къде могат да спечелят повече пари и преценяват, че ще спечелят повече пари от Турция, тъй като там продуктът е търсен, качествен и на по-изгодна цена и съответно, прехвалят контингентите си там. Сега в тази ситуация, тук се насложих още проблеми, които ние чухме, нали, от това интервю. Проблема с концесиите на плажовете и това, че ние имаме една голяма разнопосочност на цените. Между 38 стотинки и 70 лева. Независимо, че 70 лева са 4 шезлонга, чадър, VIP и т.н. Но във всички случаи имаме едно объркване по отношение на това колко точно пари ни трябват, защото едно е да тръгне с 38 стотинки, друго е да ни трябват повече пари, нали, за сянка. И така по всички тези параметри. Аз смятам, че това е голяма концептуална грешка, че ние сме постигнали един такъв разнобой в цените. И тук въобще не са виновни концесионерите. Нали? На принципа не е виновен, който яде зелника, който му го дава. И затова аз многократно в предходни интервюта обяснявах грешката на Министерството на туризма за това, че не е тръгнало с една постановка, която да гарантира някакви нива цени, от които пазара да може да се ориентира. Само трябва да кажа, че преди 4,5 години, когато се създаде Министерството на туризма, началната постановка беше, че ние ще имаме конкурентен продукт, че дарите ще бъдат безплатни, така както са в Гърция. В смисъл, не че са безплатни в Гърция, но също консумация това може да се постигне. Имаше различни примери, сега до каква степен, къде, какви са формите, но и до ден днешен трябва да ви кажа, че хотелите, които са по Черноморието, предлагат безплатни чадъри. Тоест, вие ако сега си вземете резервация за хотел, в нея има и чадъри, шезлонки, басейн, които ви се дават към цената, която сте платили. Тоест, много важно е туристът да има нагласата колко ще плати и да няма изненади, че трябва да плати повече, защото част от тези, които бяха наседали под чадърите за 70 лева, на въпрос на журналист как се чувства, той каза ми, поискаха ми, бях изненадан, но платих. Значи такава изненада, тук се спомена, че 70 лева са много пари. Значи ние имаме средна цена на нощувката миналата година 47 лева по Черноморието. Тоест имаш, кажи речи, две нощувки, нали, под един чадър, който бил с италианска тента против УВЛЧИ. Навремето, по времето на Балкан Тури, всичките чадъри бяха с руски бризен, който беше противоатомен, така че не пропускаше УВЛЧИ, ама чадърите бяха безплатни. Така че този номер с плата, окей, нали, но отново тук стои въпроса за публична държавна собственост и за отблъскване на българския пазар. Да, само една секунда, господин Драганов. Силата на това предаване е, както знаете, телевизия СКАТ е бургаска. И ние имаме наши офиси в Бургас, във Варна. Силата на това предаване ще бъдат интервютата с реалните хора по Черноморието, с които така ще ви изненадам и вие да коментирате. Спомнете си, уважаеми зрители, че само преди няколко дни министъра на туризма отиде да спасява сезона чрез срещи. Да, но казва се, че тези срещи в този момент не са чак толкова потенциално оздравяващи българското Черноморие. И в очакване на министър Ангелкова, ето какви интервюта направиха екипите на телевизия СКАТ. Има ли отлив на туристи това лято? Слаб ли е сезона или напротив? Какви са вашите впечатления? Значи още през зимата, това съм го заявявал няколко пъти, спад на туристите около 20-25%. Но това не е представителна извадка, защото ние сме отделни юридически лица и всеки прави както може да го прави. Значи в интерес на истината искам да ви кажа, че аз имам туристи. Освен туристи имам си работници. И апелирам към всички да престанат вече да спекулират пълно или празно и това нещо на края на сезона да седнем и да решим въпросите. А проблеми в Слънчев бряг, по морето и има много. И аз искам да кажа любимата си тема. Зная къде е причината, според мен. Това не значи, че съм корифей и моята дума трябва да бъде важна.
Но в Слънчев бряг има едно нещо. Слънчев бряг не се управлява конституционно. Няма такъв парадокс. Това го знае както и премиера, и всички под него. Слънчев бряг има един посредник между държавата и бизнеса, което е противоконституционно, някакво държавно-частно предприятие, което управлява и развива процесите в туризма. Няма го никъде, нито конституцията го разрешава. Това до кога ще се продължи, не ми е ясно. Когато престане това, тогава Слънчев бряг и курортите ще се оправят. Добре, така в социалните мрежи като цяло все пак има някакъв проблем по Черноморието спрямо туристите. В никоя друга държава така, няма толкова завишени цени на шезлонги и чадъри. Това проблем ли е? Трябва ли да се разреши? Трябва ли да се предприеме нещо ново като стъпки от Министерството за по-ниски цени и повече привличане на туристи в крайна сметка? Както ви казах, проблема е закодиран в държавата. И на мен да ми дадат, и аз така ще го правя. Тук никой не управлява, тук няма полиция в Слънчев бряг. Полицията е отвън по периферията, наказва работниците, наказва служителите. Тук има незаконна транспортна схема, слагат се разни, която не е, тя трябва да бъде одобрена от общината. Пак ви казвам, тук е държава в държавата, това е анклав туристически. Оттам трябва да започнем. Това, което кажа. Кой какво прави за всичко е виновен този, който ръководи. Конкретно за чадърите и високите цени? Какво да ви кажа чадърите? Моите туристи не ходят. Не ходят на плаж. Моите туристи стоят тук. Защо? Защото е all inclusive и всичко е без пари. Това е проблема. И аз искам да ви кажа, че още малко и ще направя така, че да примахна този глупав all inclusive. Но и тук трябва да има санкции. Тук трябва да има санкции. Не може всеки да отиде да вади нещо, да работим под себестойност. Ние така се убиваме туризма. Докато сме на тема басейн, имате ли проблеми с спасителите? Няма такива кадри, няма никакви кадри. Ето да ви кажа какви са моите служители. Моите служители са благодарение Националния фронт. Знаете кой направи този пробив? Господин Симеонов лично. За вкарване на работници. Аз апелирам от 15 години. Сега всички взяха, въпреки че има пак редица неудачи. И голямата ми мечта е тези хора, които взимаме отвън, те са също така необразовани в туризма. Ние трябва да ги обучим. Едно друго предложение, което съм го давал на ръководството на Министерството, всеки на така наречен национален курорт трябва да има професионално учебен център, където да преминат тези работници, за да могат да знаят кое е Виница, кое е нощ. Защото това не им е ясно, но с млади хора бързо свикват и за следващата година, като пример, вчера съм разговарял с моя партньор от Киргизстан, който води туристите, и сме се разбрали един месец предварително да бъдат тук в хотела. Но това трябва да го направи държавата, да го направи общината, да има някакви облекчения за тези хора, които трябва да обучаваме. Работници в България няма. Работници бяха изсмукани от Европейския съюз. Изсмукани, казвам. Няма работници. Да, има болни хора, които не могат, нелицеприятни хора, които са останали тук там. Те не могат да работят в туризма. Туризма трябва да си имат и представителност, да знаят и езици. Да, и още един въпрос. Днес ще се състои среща, на нея са поканени работна среща за привличане на повече туристи. На нея са поканени представители от туристическия бранш, но доколкото разбираме, всъщност няма да е много официална покана. Да, аз съм зам-председател на Българската хотелска и ресторантьорска асоциация, те ви се обадиха преди малко, но ние имаме клуб на хотелиера, който няма покана. Клуба на хотелиера няма покана. По един или друг начин селектират се кой да бъде поканен, кой да не бъде. Как си го обяснявате това? Защо така? Не сме приятни, грозни сме или нещо такова. Не смятате ли, че тези срещи е по-правилно да се провеждат в чужбина, а не в България? Как ще има ли ефект от това да са в България? Пак казвам, всички трябва да замълчат, да се мине сезона, никакви срещи. Какво ще се направи с тези срещи за тази година? В момента не може нищо друго да се направи, освен да работим много, всеки по-отделно за това, което е решил да прави. От такива срещи.
Вашият коментар какъв е на това много интересно интервю? 100%. Това е един професионалист, господин Албантов. Аз стоя за всяка негова дума. Ето ви един професионалист, който вижда нещата и целият трагизъм на ситуацията. Той ви казва неконституционен организъм, нали, който е създаден, така наречено дружество Слънчев бряг, АД, нали, пълна каша, нали, по отношение на управлението, отговорност на тези, които фактически управляват цялото. И всеки да се спасява сам както може. Ами в случая ситуацията е такава, защото вижте една уважавана организация като Българската хотелска и ресторантьорска асоциация, на която господин Албантов е заместник-председател, клуба на хотелиера, вижте, че не се уважават. И действително ние наблюдаваме как едни така душепекратци, нали, близки до министъра, нали, са тези, които са канени на тези срещи и които имат достъп до него да го венцеславят. А пък всичко останало, което трябва да му каже нещо реално, е враг на народа. Според мен липсата на работници и на персонал е много-много по-сериозен проблем, отколкото да речеме 50 лева шезлонг. Защото едното е симптоматичен, такъв хроничен проблем, който изисква дори и наместа на държавата. А това вече го и направи господин Симеонов с тези за промени в законите, синята карта и други неща, които позволиха на българи от Молдова и от Украина да идват в нашата страна. Но наистина липсата на работна ръка е учаващ фактор за българското хотелиерство и ресторантьорство. Ами, как да ви кажа, значи аз не бих разделил проблема с кадрите от проблема с цената на шезлонга на плажа, защото той е свързан. Да. Значи... Извинявам се, че ви прекъсвам, но тъй като имаме още много интервюта, нека да започнем да ги гледаме. Така, сега следва анкета с... Къде предпочитате да ходите на плаж, на морето или на басейна? Къде е по-изгодно? Ами на двете места е много хубаво, но предпочитаме на басейна, защото сме с малко детенце. Тук се забавлява и на пързалката и изобщо дори не иска да излиза. Така, струва ли ви се прекалено скъпо цената на шезлонг? Не, не. Но си предпочитаме да се, както казват ние българите, да се търкаляме по пясъка. Но иначе и шезлонги може да си ги позволиме, но всичко си е до предпочитание. 40 лева шезлонг е добре за вас? Разбира се. Къде не сме ги дали 40 лева, при условие, че си дошъл на почивка, може да си позволиш. В крайна сметка ние затова събираме пари цяла година, за да дойдем да се поглезиме. Да, ние сме в Балкана. Да. Не са от такъв чек, за една седмица. Да, колко лева ви излиза почивка? Значи, не говорим за всеки ден, но 2-3 пъти може да си позволиме. Нали, шезлонг, 2-3 пъти. Не говорим за цялата седмица, нали, примерно, зависи колко дена сме. Да, за да дойде българин да си позволи почивка, той трябва ли да тегли кредити, да се... Всичко си зависи до семействата. Има хора, които теглят, има хора, които събират, всичко е от доходите. Да. Специално ние не теглиме, защото, нали, може да си позволиме, може и да събереме, да остава, но най-вече си зависи от семействата и от доходите на хората. Но има много хора, които теглят кредити, за да дойдат на почивка. Но пък си заслужава. Особено, значи ние за първи път сме в този хотел и сме очаровани. С обслужване, изобщо абсолютно всичко, нищо не ни липсва. Днес си тръгваме, обядваме и си потегляме, но за тези 6 дена, като за първи път на Слънчев бряг и в този хотел, сме очаровани. Може ли един въпрос, ако искате ми отговорете, колко лева ви излиза за 6 лева почивка тук на море? За 6 дена? Да. 650 лева ни излезе, нали, като махнеме за паркинг, нали, понеже сме с кола, 650 лева ни е почивката. Като имаме закуска, обед и вечера, след обедна закуска, басейн, морето ни е до, почти до дупетата, така че си заслужава. Има много чужденци, има много хора, това, че шезлонгите долу са празни, всичко си е до хората. Който иска, да. Който иска си изима шезлонг, който не иска. Но сега също има долу хора, така че... Where do you prefer to go? To the beach or къде to the... Къде предпочитате да отидете на плажа или на басейн? For me it's very good to see. Because it's very... За мен морето е много хубаво. Even много my е country красиво. It's not sea. Pool it's everywhere. Басейн има навсякъде, а море не. Expensive скъпо ли е за вас? The... Not. Не, не е скъпо. No. 40 лева is okay? 40 лева добре ли е за вас? Umbrella?
За чадър. Umbrella needs when the dinner. When the in the early in the morning, why? The sun is shining. It's казва, че ползва чадъра само когато вече е след 2 часа след обяд. But not problem free zone. За нея не е проблем да отиде дори в свободната зона, да бъде да седи само на пешкира, един на хавлият. Казва, че е родена в България. От Украина, е? Много е хубаво при вас. Немного море бушует. Морето е малко бурно. Но в принципе отлично. Като цяло отлично. Но в цену all inclusive. В цената на all inclusive. Да. Ага. Because we know that VIP zone 40 лева. Защото знаем, че VIP зоната е 30 лева. VIP зон е вот там вот 10 лев. Ето там е VIP зоната, тя струва 10 лева. Скъпо ли е за хората тук? Окей ли е за вас? Ну, как бы для туристического сезона это приемлемо. За туристическия сезон е приемлемо. Дошли сме да си почиваме. Обръщаем внимание, так как компенсируется. И не обръщаме внимание, защото компенсираме. С all inclusive. Для нас это приемлемо. За нас е приемлемо. Для туристов. Има ли много туристи според вас? С Украины? От Украина има ли много туристи? Насколько я видел, то есть несколько russian. Доколкото видях, имаше няколко руснаци. А так българи. А също така и много българи. Местни. Местни. Ну, где-то процентов 80 българ. Около 70%. We are free zone. Ние сме в свободната зона. You prefer free zone? Free zone. Предпочита свободната зона ли? Да, предпочитам свободната зона. I don't have umbrella. Нямам чадър. You don't need an umbrella? Не се ли нуждаете от чадър? You prefer not to give the money. Предпочитате да не давате пари ли? Yes. Yes. Да. It's very expensive for you to be in vacation in Bulgaria. Като локация България. Do you give more money? Повече пари ли дават? No, no. Не даваме повече. Okay. Okay for me. Австралия. В Австралия живеете? Австралия, да. А български говорите? Знам, ама не е много добре, бързо. Сега тук става дума, че тези хора, които са на VIP зоната, плащат близо 40 лева скъп шезлонг, скъп чадър. Рума, ти отговаря въпроса. Вие къде предпочитате? Да, бихте ли платили скъп чадър и шезлонг? Много скъпо. 40 лева, то е много скъпо за всяко един турист. Всяко един турист тук се оплаква, защо така много не е ефтино, а много скъпо е. Всяко един. Аз идвам всяка година от Австралия. Аз, както виждате, сега съм на... Тук. Защо да дам 40 лева на всяко ден на въздуха? На мене не ми трябва тако. Ние искаме, като дойдем от тук, да бъдем благодарни. Разбирате, не? Да. Извинявам се, не знам много добре чисто да говорим български, ама идваме от други свят, на края на други свят. Да, така ли е в чужбина? В чужбина такова... Няма такова нещо в чужбина. Как е? Плащаш много малко пари. И там има пари. Няма никъде без пари, ама много ефтина е. Така е живот. Смятате ли, че това би отблъснало туристите в България? Смятате ли, че завишените цени биха изгонили туристите от страната? Тие сами се изгубват туристите. Ако правите така, ако го задължавате на хората да платят скъпи цени, хората няма да бъдат благодарни. Аз вярвам, че така няма да бъде много добре за държавата, защото България е много чисто, много хубаво. Имате море, имате много чист въздух. Хората идват да се отморяват. Летно време, то е много хубаво место. Ама не е така да взимате парите от чужденците.
Всяка иска да живее добре. Тук много скъпа е. Много голяма скъпота е. То е разликата. Да. Как се казвате? Да? Да кажа мое име? Да. Емин. Емин? Емин. Емин се казва. Фамилия? Защо? За анкетата. Анкетата, как се казвате? Трябва ми. Няма да казвам фамилия. Добре, няма проблем. Емин стига. Да. Вие живете в Австралия? Така? Австралия живам. Познате 45 години съм там. 45, а иначе българин ли сте? От тук ли сте израснали? Роден съм в България. Моя роден край е Южна България. Ага. От Кърджалийско окръг. Избегахме едно време, кога беше още от Тошко време. Ме в Германия живеем, от нас е очень много деньги. Живеем в Германия и не се струва много скъпо. Може, здесь больше заработват, я же не знаю. Може би много заработва тук. Ползвам свободната зона. На шезлонгите не ходи. 40 лева е много. Сигурен ли сте, че не е 10 лева или 40 лева? Мисля, че 10 лева. Мисля дори, че 10 лева са много. За моето семейство и за мен. I don't know. It's better for family, yes. For kin, for all. Много интересна анкета с много разнообразни туристи. Имаше и украинци, имаше българи, които на времето са избягали от страната, имаше чужденци. Най-интересното е, че някои от тях казаха, че е приемлива цената. Но все пак, как ще коментирате? Ето на терен бяхме и видяхте какво се случи. Аз виждам доволни туристи. Значи нито един от тях не беше доволен. Всеки е доволен, всеки си е намерил нишата. Този, който казва, мога да си позволя да пътя, е доволен. Този, който казва, скъпо ми е, намира свободната зона. Аз не видях нито един от тях да бъде недоволен. Разбираше съвети от рода, направете цените да бъдат по-приемливи, се отнасят за абсолютно всичко. Или пък констатацията, която направи господин Емин, нали, че всеки иска да има пари, ама нали, не по този начин, също е вярно. Така че като цяло аз смятам, че българския пазар... Затова и казвам, че България стои стабилно на туристическия пазар. Видяхме, че имаме много туристи по морето. Сега на фона се виждаха и празни чадъри. Но ние туристически сезон, общо взето летния, го разделяме на три големи части. Нисък, среден и висок. Всички снимки, които виждаме тук, те са от средния сезон. Когато имаме среден туристически сезон, обикновено имаме някаква заетост, която се движи в рамките на между 37 и 47%. Ние сега в високия сезон, нали, ще достигнем една заетост, която ще бъде 68% максимум. Нали, става въпрос за целия сезон високи. Ще имаме отделни дни, 3 август, където ще достигнем до 88% заетост. Нали, смисъл, ще имаме най-висока заетост. Но като го диспресираме по сезона, защото след това пък имаме една дупка, около 11-17 август, след това започват намаленията. Нали, така. След това от 1 септември отново имаме ръст. И тази синусоида е следиме години наред. Тя не се е изменила, няма да се измени тази година. Тя е и ценова. И затова като отидете през май, ми разбира се, че е празно. Там заетостите започват от 17%, нали, се движат нагоре. Проблемите, които аз ги виждам, са проблеми с това, че ние нямаме единна браншова организация, съответно бранша, който да брани бранша, т.е. той да каже какво точно иска. И спасяването поединично, което вие го казахте след следващото интервю, предходното интервю, нали, това показва, че ние не сме единни. Нали, като бранш, който да заяви какви точно критерии и показатели има по отношение на бъдещото развитие на туризма и да ги спазва. Да, това спасяване по единично означава също така и, че всеки си поставя каквато цена пожелае на услугите, които предлага. В Лозанец този хубав курорт са едни, в Слънчев бряг други, в Албена трети. Някакъв човек може да реши в ресторанта си по 100 лева да продава минералната вода. Никой не може да го спре. Да. Въпросът е дали вече не се губи здравия разум, дали не се губи бонсенса, както се казва, и въобще дали сме адекватни. Защото неадекватен човек, той може и насякъде да го поставиш.
В първата жена, която даде едно интервю, тя каза, ние може да си позволим 40 лева, не всеки ден. Тоест, туристите тук имат една такава нагласа, отиваме с определени пари, стоиме докато ги похарчиме и това е положението. Докато някакси смисъл на нещата е да може ти да реализираш по-големи обороти и по-голяма сигурност. Значи при положение, че гледаме като фон много празни легла, това означава, че не сме си свършили работата не само по цените, а не сме си свършили работата по цяла гама неща, защото отново ти казваш, трябват ми работници, ама за какво ти трябват работници за празни легла и за празни хотели, да им плащаш заплати. Нали, това е дивотия. И затова, когато ние не сме направили цялостната концепция, нали, в бизнеса, всеки поединично, никакъв проблем. Вижте, в Европа всеки егоист сам за себе си, дори в семейството, той не дава жена му да вземе от неговата чиния или от неговото парче в хладилника, не гледа децата на децата си и т.н. Хората са супер егоисти. Но те като егоисти се обединяват с други егоисти, така че да се преборят с други егоистични общности. Тук в България ние сме алтруисти. Слушаме. Ами имам, ще дам, колкото е, добре сме, ако намериме. Значи тази добрина, която имаме, може би се експлуатира от по-егоизираните, които действително се мъчат да направят пари за кратко време. Ясно. Много пари. Продължаваме с много интересни интервюта. След малко ще чуете и господин Валери Симеонов какво каза, също така много съществени неща. Нека да видим следващото интервю. Какви са впечатленията на хотелиерите? Има ли спад, има ли отлив на туристи? Можем ли да кажем провален сезон на морето? Какви са вашите впечатления? Здравейте! Мога да кажа следното. Още през месец февруари, някъде 26-7, се проведе една първична среща между хотелиерите в регион Бургас и летище Бургас, на която среща обсъдихме реалната ситуация. На тази среща присъстваха освен представители на авиокомпаниите, които оперират на Бургаско летище, присъстваха големи туроператори, в това число и онлайн резервационни системи. Всички в един глас, хотелиери, туроператори, летище, авиопревозвачи и онлайн резервационни системи, обявихме единодушно, че има спад в ранните записвания. Това беше един ясен сигнал както към Министерство на туризма, така и към всички онези хора, занимаващи се с привличането на туристи в България, в дестинация България. Още тогава трябваше Министерство на туризма да направи една голяма среща, не разделяйки хотелиерите на свои и на не свои, и да направи да обобщи резултатите от тези две срещи във Варна и в Бургас и да се вземат реални мерки и да се направят реални действия по отношение спасяването на туристическия сезон. Естествено, Министерство на туризма тогава не реагира по никакъв начин на тези сигнали от наша страна и стигнахме до този момент, защото ние хотелиерите, каквото зависи от нас, ние го правим. Тоест, ние даваме намаления за ранни записвания, ние даваме намаления за пролетни записвания, ние даваме намаления за last minute записвания, ние даваме намаления за всичко, което трябва, за да привлечем турист на българското Черноморие или въобще туристи в дестинация България. Това сме ние хотелиерите. И какво се случва? Министерство на туризма излиза и казва: прекрасни данни, ние направихме кампания, за да стимулираме вътрешния туризъм. Рекламираме две нощувки, три нощувки за две. Като хотелиера отново поема третата нощувка за наша сметка. Ма ние това го правим и без това. Ние го правим това не три за две, а ние го правим 5 за 7, т.е. госта спи 5 нощувки, спи 7 нощувки, а плаща 5, госта спи 14 нощувки, а плаща 10, госта спи 18 нощувки, а плаща 21 нощувки, а плаща 18 нощувки. Ние това го правим. Няма нужда Министерство да се качва на нашата вълна, на нашия гребен. Или както българин обича да казва, с чужда пита майчин помен да правим.
И поради тази причина се случиха тези случки, които виждаме в момента. Съответно, министър на туризма, вместо да започне да следва стратегията за развитие на туризма в България, която беше приета през 2014 година и в която тя каза, че ще се стреми от тук нататък концесионирането на плажовете да се случва така, че чадър и шезлонг да не струва повече от 4 лева, всъщност нищо не се случи. Тя стремглаво се втурна да отдава плажовете на концесия, без да се съобрази със своето обещание от 4 лева за чадър и шезлонг. Без да погледне нито един от нейните служители и тя самата, какво е написано в тази стратегия. Аз, ако я попитате днес министъра на туризма Ангелкова, какво пише в националната стратегия по туризъм за развитие на морския рекреативен туризъм, тя няма да знае. Защото, знаете ли, морския рекреативен туризъм отдавна е в червената зона за стоп на изграждане на допълнителни легла. Защото имаме свръхпредлагане. Когато имаме свръхпредлагане, малко търсене, то тогава Министерството би следвало да предприеме програма, по която да започне развитието на морския рекреативен туризъм в друга посока, а не в тази, която виждаме в момента. И какво се случва? Българските хотелиери правят намаления, привличат туристи. В пик сезона ние продаваме почти на цена на себестойност на нощувката. Защото ще кажа, защо на себестойност? Разбирате ли, че хотелиерство е изключително фондоемка, енергоемка и капиталоемка дейност. Разходите постоянните, те са целогодишни. А ние реално работим 3 месеца. Я работим 3 месеца, я не работим. В рамките на тези 3 месеца ние трябва да изкараме толкова пари, че да покриваме за 12 месеца всички разходи, които съпътстват хотелиерската дейност. И какво се получава? Ние продаваме на себестойност почти за да се покрием годишните разходи и в същото време концесионираните плажове гонят нашите туристи. Защото цените там са много високи. Защото плажа, когато е концесиониран, тази такса, която концесионерите трябва да заплатят, тя е изключително висока, защото държавата е определила. И за да избият тези разходи концесионерите, те слагат изключително високи наеми на заведенията, които, нали, са под всякаква критика и сме коментирали много пъти, че не трябва да изглеждат по този начин. Слагат високи цени на чадър, шезлонки, всички съпътстващи услуги, водни спортове и всичко останало. И поради тази причина туристите не искат да дойдат при нас. Защото те знаят, че евтината нощувка предполага изключително високи цени на допълнителните услуги. И какво се случва? Туристите не ходят на плажа, стоят на басейните. Защото на басейна цената е включена в цената на нощувката. И те предпочитат да се стоят на басейна, да си ползват услугите на хотела и те просто не излизат навън. Да, обаче не е така. Българите от друга страна, вътрешния туризъм, защо да не дойдат и да ползват българското море? Защо трябва да отидат някъде другаде, в конкурентна на нас държава? Не е правилно. Тоест, българският министър на туризма въобще не го ееня за това, че е министър на туризма. Разбирате ли? Той се държи като... Не знам като какво. Просто няма дори определение. Това не може да бъде министър на туризма. Министър на туризма е в комуникация с хотелиери, с туроператори, с ресторантьори, с концесионери. Защото ние всички формираме качеството на българския туристически продукт. Или това е туристическия български продукт. А не може всеки да дърпа чергата към себе си и да казва, аз имам разходи. Еми хубаво. И отново ще се върна на темата. Вредно е за българската икономика и за българския туризъм концесионирането на плажовете. Ето това интервю съвсем ясно, открито и прямо беше поставен въпроса какво убива българското Черноморие, а това е разликата между услугата, която предлага концесионер на плажа и хотелиера. Оказва се, че хотелиерите нямат никакъв или почти никакъв контрол върху цените, които поставят концесионерите.
Получава се един огромен дисбаланс и оттам нататък вече се появи в социалните мрежи една снимка на 70 лева платен бон за чадър и нещата се обърнаха с хастар навън. Вашият коментар. Ами, абсолютно съм съгласен с госпожа Диана Колчева. Просто те интервюта директно ги претете на министър Ангелкова да ги разгледа. Тя не, че не ги гледа и няма пиар, нали, който да ги покаже, но действително никаква реакция по отношение на това, което иска бранша. Гигантско презастрояване навсякъде. Тая лакомия край няма явно. И всички инвеститори в туризма са обречени, нали, при това непрекъснато хвърляне на легла на пазара нови и нови. Никакво решение на въпросите, прогонване на българския турист, политиката на Министерството за цените на чадъри и шезлонги и концесионирането на плажове, действително, което каза госпожа Колчева, прогонва туристите от морето, но доколко ги прогонва, при положение, че виждаме, че една голяма част, независимо всичко, отива, дават някакви пари, колкото и да са, но в резултат практически ние не можем да имаме качество на живота на българското население. Ако ние по този начин го обираме, защото, окей, човек ще събере 70 лева и ще ги плати веднъж в годината за чадър. Ще събере 40 лева, ще ги плати, нали, някъде. Ще даде 11 лева за вода. Но като цяло той става един разочарован от България турист. И затова, когато казваме, натрупват се на границата на юг или северно, къде и не искат. Те казват, не искаме да видиме повече. Това е на база на дълбокото разочарование, което създаваме. И много трудно ние от тук нататък, който и да дойде следващ министър или който и да дойде следващо управление, ние много трудно ще върнем доверието в българския продукт. А това да върнем пък работници, които са работили тук и вече са отишли да работят в съседните страни, включително в Гърция, и вие само да минете границата. И оттатък вече има българи, които работят на съвсем друга заплата. Менюта са на български език, нещата са коректни, как колкото толкова. Нали? И вие виждате действително, че човек не иска да бъде мамен. И от министър, и от сервитьор. И съответно, когато той получи това разочарование, за голямо съжаление, се получава този срив, който ние имаме по отношение на туризма. Пак не за това, че сега август месец ще имаме туристи. Да, август месец, където да отидете, ще бъде пълно. Както се казва, годината има 365 дни, има 12 месеца. Ако мога да перефразирам вашите думи, доверие се гради с години, а се губи за кратко време, за часове или за минути. Това е така, ние пикираме надолу. Нека да чуем сега обаче какво казват концесионери и други работещи по Черноморието. Не, няма отлив на туристи. Знаете, че през този период сезона е в нормални параметри, т.е. активният сезон започва от 10 юли и тогава е високи сезон, през който наистина курорт се изпълва с хора. До преди това, да, може би има малък отлив на младежки туризъм. Нали, отбелязва се това нещо, констатира се от хотелиерите и може би по плажите вица хората са наистина една идея по-малко, но това мислим, че дължи в крайна сметка малко на рестрикциите спрямо шума, партитата и тези неща, но мисля, че през активния сезон всичко ще бъде в нормата си. Как ще коментирате всички тези високи цени на чадъри, шезлонги? Това отблъсква ли туристите, защото предпочитат повече свободна зона, отколкото VIP зона? Това проблем ли е и предвижда ли се евентуално намаляне на цените? Ами не мисля, че цените специално, аз мога да кажа за Слънчев бряг, не мисля, че цената е висока, защото в Слънчев бряг цената на услугата е 10 лева. Тоест това е една нормална цена. Мисля, че, нали, за другите положения не може да коментирам. Всеки един концесионер, знаете, че по новите договори има право да... Здравейте. Няма право също да променя цените си до края на концесионния срок, т.е. това е заложено в договорите, в новите договори, така че цената е при самото кандидатстване още тогава обявена. Как се струва по средата, в разгара на летния сезон? В момента се прави среща от Министерството на туризма с цел привличане на повече туристи. Сега ли му е момента и какво очаквате реално от тази среща?
Ами да, такива срещи хубаво да се правят, защото знаете, че в крайна сметка винаги всеки сезон сам по себе си е различен. Нали? Няма сезон, които да си приличат. Тоест хубаво да се правят такива срещи. Нормално, ако има някакви проблеми, било от страна на хотелиери, било от страна на някой даден плащ, така нататък, да се изчистват във времето. Нали? Не след края на сезона вече, когато нещата са минали, няма смисъл да се правят каквито да било промени. Добре, и последен въпрос. Когато се дава касова бележка съответно на туристите, трябва ли да има QR код? Ми да, доколкото знам всички нови изисквания, които и от НАП, знаете, че тази година промениха закона и всички касови апарати бяха подменени, т.е. с най-съвременните, които на момента информацията от касови апарат отива директно в системите на НАП, така че мисля, че от тази гледна точка всичко е в норми. Ние днес направихме проверка и липсваше такъв код, включително и цена. На кой плаш? Слънчев бряг. Не мисля, всички специално Слънчев бряг, всички плажове в Слънчев бряг са снабдени с всички нови апарати. Вие знаете, че дори в момента вече текат проверки от НАП, т.е. има служители на НАП по плажовете, ежедневно проверяват, нали, дали отговаряме на новите изисквания. Няма констатирани нарушения, няма актове, така че всичко е в рамките на нормалното. И последен въпрос, какви са ви очакванията на загуба или на печалба ще са този? Ами, ние винаги сме били оптимисти. За нас е важно времето да е хубаво, да има повече слънчеви дни. Със сигурност ще има и туристи по плажовете. Естествено, концесионера да се опитва да успокои топката, да успокои напрежението, тъй като май промените трябва да са точно при тях. Нали, беше казано, че те плащат една сравнително висока сума за получаване на този договор. Но така или иначе този договор носи след себе си и задължения. Например, предлагане на качествена услуга, достъпна, там има записано, достъпна и качествена услуга. Но все пак вашия коментар е по-интересен. Вие сте експерт и специалист. Ами, вижте, значи, пак, нали, казваме, че всеки играе индивидуално. Нали, съответно, тук виждаме едно доста по-обтекаемо интервю, което няма да влезне в никакъв конфликт, нали, с управляващите. Нещата са нормални, красиви, очаквани. Само слънцето всичко, да свети. Всичко е нормално. Нямам нищо против и това да е така. Но, за съжаление, нещата изглеждат малко по-различно. Нали, заплахата е, че намаляването на интереса и намаляването на конкурентоспособността на Черноморието следствие на това концесиониране, което се получи, остава празни легла в хотелите в времето, ако приемеме, че активният сезон тук от 10 юли, тъй като по принцип активният сезон е от 25-ти. Ние сме, в момента сме в междинен сезон до 25 юли. Но това нанася огромна щета на инвеститорите, които са в хотели. Защото, и не само инвеститори, които са хотели, защото пък много от българите, които са от Ямбол, Сливен, нали, горе Търговище, те просто отиват до морето събота, връщат се, неделя отиват пак и се връщат, но те консумират, нали, по пътя на място, което създава работни места, подобрява местните икономики. Затова политиката, когато казваме ти да имаш този флагман, този магнит, нали, който да привлича повече туристи, какъвто е плажа, политиката е изключително важна, ти да можеш да дръпнеш по-голямо число хора май, юни, юли, преди активния сезон, за да може да завъртиш колото, за да може всички тези хора да получат повече пари. А в момента това, което имаме, е една спирачка, и тази спирачка се нарича концесиониране на плажовете и несигурност на туристи и съответно загуба на конкурентна способност. Един човек може би е доволен, но другите отиват на юг. Така, нека да продължим сега с интересните интервюта. С темата туризъм. Хубаво, кой от това сега? Добре, хайде, давай. Така, продължаваме с темата туризъм. Какво се случва по нашето Черноморие? До мен е Петър Петров, който има какво да ни каже. Сезона. Какъв ще бъде сезона, защото становищата са крайно негативни? Аз лично бих се радвал, ако тенденцията, която сега започва, да бъде обърната и да върви нагоре, да имаме повече записвания, да имаме повече туристи, защото
това в крайна сметка е в интерес на България. Колкото повече чуж национален доход влиза в нашата икономика, независимо къде, толкова по-добре, но от доста време насам наблюдавам в Министерството на туризма как се стараят по всякакъв начин да запазят тренда надолу, което е учудващо, но се работи в тази посока и този закон, който сега се прокарва, интересно как със съгласието на нашия партньор от ГЕРБ, със съгласието на други партии. Какво имаш предвид? Имам предвид, че има задкулисно споразумение. Това, което толкова се борихме и успяхме по някакъв начин да бъде наложено едно по-справедливо и по-държавническо отношение към концесиите, които не са само на Черноморието, те засягат цялата страна, сега ще бъде променено така, че да бъде във вреда на туристическата какво, услуга. Какво мислиш поначало за задълбочаващата се тенденция мутро бизнес взаимоотношенията по Черноморието? Говоря за това, че в момента достъпа до плажа е благодарение, т.е. достъпа е на някаква много, много такива неприятни високи суми. Аз не смятам, че сумите са приятни, те смятам, че са скандални. Защото неприятна, те са просто скандални. Не може едно ползване на един матрак на плажа и един чадър да струва колкото ползването на една хотелска стая. Това е абсурд, но този абсурд е благодарение на вече утвърдилата се в България традиция, тенденция да бъде ставаме, за съжаление, нека да изчакаме, да. Ажиотажи тук журналистически, но най-общо казано, в България от началото на 90-те години българският подземен свят, мутри, трибуквени всякакви, които и до днес още продължават да действат на територията на страната, определят облика на този много важен дял от икономика. Къде е държавата? Държавата си има управление, така да се каже, държавата си има управление, което не може или не иска да се справи с статуквото, което е наложено, а именно мутрите да командват по морето. И това го видяхме миналото лято, когато един цял вице-премиер с авторитета си, с властта, която има, беше, така да се каже, не подкрепен от правителството. Той просто не беше подкрепен. Нещо повече, министърката на транспорта се позволяваше да говори обидни. На транспорта, за туризма. На туризма, да. Тя се... Аз транспорт ли казах? Значи тя се... Тя използваше ругатни по адрес на вице-премьера и съответно главата на правителството се правеше на глуха. И при това положение, след като една министърка скача на вице-премьера, как няма да се държат мутрите нахално и брутално. Последно, какъв ще бъде сезона? Сезона, според мен, така както върви, ще завърши с загуби за хотелиерите. Те нека още да се стоят, нека да си чакат и Господ може да им помогне, ако те самите не се помогнат. Спираме до тук. Какъв ще бъде сезона? Ще видим след месец и половина. Така, вашия коментар? И малко коментар е, че общо взето верно е, че някакси ние имаме голяма загуба на динамика сега с промените, които са в закона за Черноморското крайбрежие, към които се прехвърлят текстове от закона за концесиите, в които има контрол и има мониторинг.
Фактически това прехвърляне сега, което се прави, то е за да изчисти възможностите за каквато и да е проверка по отношение на концесиите. Изкарва ги от закон и то ги изкарва с много неверни текстове по отношение на мотивите на вносителите на закона. Има член 11 в закона за концесиите, в който точка А се посочва сумата за концесиониране от 5 554 хиляди евра. Нали, по отношение на концесиите, които са трансгранични, но има точка Б, която става просто под тези суми. Съвсем заблуждаващо в мотивите се пише, че тук няма никаква концесия, която да е над определените суми, което за мен е заблуда на Народното събрание, на Министерски съвет, за да минат тези текстове. Но, вижте, когато ние нарушаваме европейско законодателство, в случая директива на Европейския съюз за концесиите, прехвърляйки от един закон в друг някакви текстове, последна сметка ще има европейска санкция. И аз затова съм спокоен, нали, в генерален план, че това, което се случва, нали, в нас и тук сега се говори не за мутренско управление, за правителство, което явно, че не действа синхрон министър на туризма с вице-премьер по отношение на шума миналата година, което го видяхме. Въпреки това, заслугата за шума е на Валери Симеонов, това е очевидно. Но това, което се случва, не е добро за българския туризъм. Това е едно нахално поведение в момента на хора, които имат власт, които имат лобитата, които могат да влияят, нали, така, че да се приемат определени законови текстове. Но това е без бъдеще. Защото като цяло някак си така се налага стандарта на обществото в дългосрочен план, че всички тези неща се изчистват и в последна сметка ние трябва да намерим пътя към едно нормално икономическо развитие, от което в момента сме лишени поради лошо управление. Така, сега, ако не се лъжа, следва едно много интересно интервю с господин Валери Симеонов, където той говори именно за закона за концесиите и сезона по Черноморието. Господин Симеонов, видяхме, че вие гласувахте против закона за концесиите, но той бе приет. Също така изразихте голяма тревога за състоянието на българския туризъм, особено черноморския туризъм. Да, така е, защото пред очите на цялата държава черноморския туризъм, морския туризъм на България се срива. Плажовете са полупразни. Огромна част от хотелите, които особено са извън националните курорти, са с много малка заетост. И всичко това върви в такъв пакет, в комплект с изключително раздутите цени за шезлонг и за чадър на плажа. И от друга страна, съвсем естествено е, българските туристи, най-добрите туристи, тези, за които си мечтаят и за които се молят всички хотелиери и ресторантьори по нашото Черноморие. И виждаме ги как бягат и отиват в Гърция, точно защото те не искат, отивайки на плажа, да се върнат в 90-те години на мутренска България. Времето, когато яки момчета с татуировки минават и се застрашителен тон, се надвесват и казват 12 лева за шезлонг, 25 лева за чадър или изчезва от тук. При такова отношение, естествено, че никой не може да има пълноценна почивка и българите търсят гръцките плажове, които не са кой знае колко по-добри, но там, естествено, те намират спокойствието и почивката, от която се нуждаят. А не непрекъснатия страх от угрозата да бъдат набити, да бъдат наругани, да бъдат изхвърлени от плажа. Да. А каква е степента на вината на управляващата партия ГЕРБ и конкретно на министър Ангелкова, защото се вижда, че вие имате сериозни забележки? Естествено, това всичко се дължи като резултат от неудачната политика, която се води от Министерство на туризма, от толерирането, от насърчаването точно на мутренския туризъм, лично от ръководството на Министерство на туризма. И резултата, естествено, не закъснява. Плажовете са разграбени от бившите групировки, наследници на СИК и на ВИС, които не са свикнали да инвестират. Те не знаят друг начин за събиране на приходи, освен рекет. И в случай упражняват този рекет върху невинните български семейства, отишли да почиват по Черноморието. Но вината лично на министъра е повече от категорично ясна, защото всички подписи за концесии
са всъщност с нейния подпис. Тя одобрява, тя формира комисиите, които доста едностранчиво провеждат търговете, така че да спечелят техните фирми, приближените фирми. И съответно самия факт, че ръководството на ГЕРБ не желая да се мине този министър, показва, че ГЕРБ също трябва да се понесе отговорността за срива и за катастрофалното състояние на българския морски туризъм. И ще помоля накрая да видим, остана само едно последно интервю, за да може да включим и зрители в разговора. Да видим последното интервю. Господин Живков, вие сте от един от краищата на България, който е най-отдалечен от Черноморското крайбрежие, именно Видин. Но въпреки това туризма е важно перо от икономическия растеж на страната и няма как да не се вълнувате от това, че се очаква между 3 и 6% по-малко туристи това лято на Черноморието. Ими проблема е комплексен. Не бих казал, че само е от това, че нашите съграждани ходят в Турция и Гърция, но огромен е наистина проблема с застрояването на презастрояването и превръщането в бетонна джунгла на Черноморието. Аз наистина се ужасих, хода често по Черноморието със семейството, но тази пролет, април месец, посетих Свети Константин и Елена и наистина се ужасих от гледката, която... Кой имаше там? Еми, строителна площадка. Съвсем малко възможност за естествени плажове. Всеки хотел има басейн и с това ли да предразположиме туристите? Да отидат в хотел, който има басейн. Те отиват на море, за да се ползват от възможностите на естествения пясък и на морето. Искате да кажете, че милиарди тонове бетон се изливат по Черноморето? Точно така. Точно така. Това е по примера. Ние сме като една закъсняла реакция. Това се случи в Испания и Португалия преди 7-8-10 години. И след това бяхме свидетели как цели райони и градове опустяват от презастрояването и няма как да си продадат нито апартаментите, нито хотелите. Така че това е тенденция, която вероятно ще стане и при нас. А другият проблем е с прекалено завишените цени от някои концесионери, а именно 40 лева за два шезлонга и чадър, които отблъскват хората. Практически трябва 100 лева си носиш на плажа. А също да кажем, да речем, минерална вода 11 лева, една фанта 5 лева и някакви такива неща. Това са вероятно, дето казвате за водата, и аз го видях в Фейсбук и в медиите електронните, но това са единични случаи, но друго е, което по-безпокоително, исках да ви коригирам и да допълна, че мои познати са на морето, няма да казвам в кой курорт, но за паркинг до хотела им се взима 20 лева, защото паркинга... На ден ли? На ден. Защото паркинга не е на хотела, е на частна фирма. И ако искаш да плаща да ти е удобна до хотела, с малко даже с две малки деца са, трябва да плащаш 20 лева на ден. Плюс хавлеите, плюс чадърите, плюс шезлонга. Правете сметка, че вашето пътуване и почивка в кавички излиза по 3. Господин Симеон се опитваше да внася държавност в българския туризъм и право в ред по Черноморието, но той вече не е вицепремьер. Да, той се опита и направи един добър опит, но беше осуетен с задружните усилия и на мутрите, и на тези, които се възползват, концесионерите. Естествено, защото концесионера го интересува само печалбата, не го интересува колко ще влезе в хазната. А това е недопустимо, защото от друга страна, дето казахте, че се опитва да вкарва и правен ред, защото когато има закон и подзакон, тогава се получават всички тези изкривявания, защото знаем, че има закон за черноморските курорти, по който минават и до сега минаваха тези концесии и се контролират единствено само по този закон и от Министерството на туризма. А в другия закона за концесиите се контролират от поне 5 институции. Да. И там е по-надлежен и по-качествен и стриктен контрол. И накрая само да отбележим, че много хора от Видин, от грачетата, които са под Дунава и от други места ходят да работят на Черноморието през лятото. Разбира се. Сезона. Еми, притегателен център е, защото възнаграждението са по-добри и затова, където има икономически интерес, там има и хора да работят. Темата за сезона по Българското Черноморие е тежка, многостранна.
Ние сега се опитахме да осветлим от различни ъгли. Така като прегледате цялото предаване и казаното от хотелиери, от ресторантьори, от концесионери, депутати и така нататък, какъв е общия извод, който се налага у вас? Значи, аз смятам, че чухме много верни констатации по отношение на състоянието на, на Черноморското крайбрежие, защото ние сега разглеждаме черноморския туризъм. Годината не е само Черно море, нали, ние имаме и културен туризъм, градска и историческа среда и още много други видове туризъм. Но като цяло, ако трябва да кажа нещо, което мога да препоръчам на хотелиерите, и това го чух от Диляна Колчева, тя каза, ние си видяхме през февруари, за да поискаме от Министерството мерки за този сезон. Закъснели сме. Значи, аз дори бих казал, че ние сме закъснели за 2020 година по отношение на мерките, тъй като вече са подписани всички договори с туроператори за 2020 година. Ние, ако сега нямаме хоризонт по отношение на летателната им програма и какво правиме, за да бъдем конкурентоспособни, ние губиме 2020. Нищо ново не може да се случи в 2020, бих казал. Затова нека да започнем да работим за 2021 година. Значи, за да може да се позиционираме конкурентно способно спрямо Турция, Гърция, Кипър, Тунис, Египет на основните европейски инвестиционни пазари, ние трябва да имаме сродна политика. И тази политика трябва да включва абсолютно всичко, което е от екосистемата на туризма, а в нея влизат и концесиите на плажовете. За съжаление, имаме картица в туризма. Ние сме предадени изотвътре. И съжалявам, че констатациите сочат, че тази картица се намира точно в държавното управление, което предава и бизнеса, всички, и концесионерите ще загубят при тази политика, ще загубят и хотелиерите, и ресторантьорите, и като цяло и здравето на самото население, което няма да може да ползва пълноценна услуга. А смятате ли, че Бойко Борисов трябва въобще да се загрижва за тази ситуация? Ами вижте, той се нагърбил сам, доброволно, с тегубата да оправя всичко. Определено той командва и Министерството на туризма, тъй като когато имаше преди известно време скандал с министър Ангелкова по отношение на имотите, тя посочи нагоре и каза, зависи от него. Тоест, този, който подписва концесиите, не е тя. Нали? Има човек над нея. И затова отговорността е него. Така. Нека сега да видим въпросът, който господин Касабов задава. След това телефоните са ваши за тази много тежка тема. Ето е моя въпрос към вас, уважаеми зрители. Коя е причината българските туристи и изобщо туристите да избягат от нашето Черноморие? Вашето мнение. Вие сте сега. Разбрахте въпросът на господин Касабов. Телефоните също са ви известни. Ще помоля за коректни обаждания, без обиди, без различни такива лозунги или политически изказвания. Добър вечер! Добър вечер! Кажете! Аз исках да бъда в... Ами вече сте наживо в предаването Паралак, слушаме ви. Хубаво приказвате за морето. А аз ще ви кажа за моя живот от 10 години, който е в Пловдив и един от тия, как да го нарича, вие го нарекахте малко преди, специалисти ли, които командват България, ме държи две години без... Платила съм си за климатик и ме държи на студено. Да, съжалявам, госпожа, но темата е за Черноморието. Извинявам се. Така, очакваме още зрители, които да решат. Ето вече има такъв. Добър вечер. Алчност, това е всичко. Алчност, да. Много общо обаче. За съжаление, да, в основата на доста човешки проблеми стои алчността и сребролюбието. Желанието за ден-два да си избиеш парите, за които си платил за 3 месеца. Добър вечер. Здравейте, господин Ангелов. Кажете. Няма да правя реклама, но има евтини плажове, например Обзор, Приморско, там са по 3-4 лева чадърите. Обзор, повтарям, Приморско, Нестенарка, по-на юг така. Петър Пешев съм, обаждам се от София. Да. Има евтини, но има и такива, които просто не са за пипване. И аз си мисля, че тези по Слънчев бряг, там по-модерните курорти, нарочно си саботират.
с тези надути цени. Саботират си сами туризма. После да обвинят държавата, а че искала високи такси като найем, нали, към плажовете. Не е така. Сами се саботират. Ето това е. Вижте как дадоха, не знам, вие дадохте по вашия подпускат, че дават фалшиви касови бележки, таксита, за чадъри. Имаше една жена, чужденец, чужденка. Мамят чужденците, господин Ангелов, на Слънчев бряг. Мамят и после искат да има туризъм. Няма да стане. Не е виновна държавата. Те сами са си виновни. Там има мутри от 90-те години, които са свикнали за един ден да станат милионери. Всичко добро. Следва зрител, а вие без да ви давам аз думата, направо разговаряте с зрителите във всеки един момент, когато желаете нещо да споделите или да коментирате. Добър вечер. Ами искам да ви попитам, защо махнахте Волен Сидел като председател на парламентарната група и кога ще върнете скат професор Юлиан Вучков? Ами за Юлиан Вучков не знам, може пък да се върне господин Вучков, той е така интересен. Що се отнася до Волен Сидеров, беше обяснено в многократни репортажи, тази тема беше разяснена. Следва зрител, добър вечер. Добър вечер, господин Ангел, добър вечер и на вашия прекрасен гост. Той правилно каза, има картица в това, оттам не върна. Аз не я наричам картица, аз се наричам остатък, не разбира нищо правило. И Бойко Борисов явно обслужва своите предишни авери, когато е бил там на СИК, какъв е бил там. Значи това са всички такива, защото има познат там, кой всяка година ходи и цените навсякъде ще бъдат високи до тогава, докато това монопол не се разкъсва. Не знам кога ще стане. Аз се обаждам от Испания, но тук като идеш на плащ, никой не ти взима пари за чадър и за кой ходиш и плажуваш. Напротив, има пакет, пълен комплект, влиза всичкото в хотела. Едеш колкото си искаш, стига да може да държиш на ярен и цената за всичкото е една и съща. Това искам да ви кажа. Да, благодаря ви, благодаря ви. Някакви коментари? Да, това е някои неща. Верно, че по морето има по-евтини зони. Но вижте как те страдат. Значи, когато се пусна слуховете 40, 70, 36 стотинки, една несигурност. В туризма сигурността е изключително важна. Вижте, вие отивате с съпругата си, с децата си, по някой път с приятели и вие горе-долу искате да си формирате някакъв бюджет. Как да го формирате този някакъв бюджет? Имало по-ефтино. Ама имало, че ще ти вземат за паркинг. Ама имало, че ще платиш на бариерата. Ама имало, че е. Значи, когато ти не можеш да си направиш бюджета, ти търсиш друга дестинация, в която ти казват, ето, казват Испания, плащаш и знаеш, че всичко ти е включено. Или дори в Слънчев бряг. Отиваш в хотел и ти казват all inclusive, чадъра, басейна, всичко ти е включено след. И ти си сигурен и знаеш, че като вземеш 1000 лева и отиваш с четиричленното семейство, с тези пари може да бъдеш там през цялото време. Ние гоним туристите от това, че ние му осигуряваме сигурност. Това са стресови ситуации, за които вие говорихте преди малко, а най-нежеланото нещо на почивка са именно стресовите ситуации. Ако трябва да платиш 20 лева допълнително тук, 20 лева или 30 допълнително там, това те стресира и цялата ти почивка отива на... Така, от една страна е тази стресова ситуация, обаче вижте и друго, което каза един от вашите зрители, който каза само една дума. Алчност. Нали, и тя е свързана с алчността. Значи, в българина, особено в честните хора, които работят и изкарват парите си, чувството за несправедливост е много, много високо. И когато те отидат и видят, че му вземат парите, било за вода, било за шезлонг, и за това стои по някой път и правителството, и те си казват, има някаква нечестност в нашата държава. И сега, когато казвам за картица, това е дума от различни филми, в които се казва името на предателя вътре в самата организация. Значи някой предава българския туризъм яко. Ние, за да имаме в момента такъв разнобой в страната, за да имаме такава възможност ни някой да се облагодетелстват за сметка на обществото чрез концесионен договор или чрез възможността върху публична държавна собственост те начисляват различни големи суми и съответно да ги виждаме, че те се чувстват добре в тази среда. Те не виждат лош сезон. Имаме зрител. Добър вечер. Добър вечер.
Само моля ви, намалете звука на вашия телевизор. Намаляне до край. Да, добре, слушаме ви. Искам шеговито да попитам, Европейския съюз ли наложи тия шезлонги и чадъри по нашите плажове? Не, не. Това толкова бързо се поевропейчихме, едно време, който си купише чадър, си носеше и си слагаше чадър. Лягахме си по хавли, други си лягаха направо на пясъка. Какво е това чудо сега? Как, кой го наложи? Как стана? Пак мутрите ли? И защо трябва да им се удисва? Вторият въпрос е, той вече не е шеговит. Защо общините започнаха да дават на концесия? Толкова ли им е трудно да поддържат плажовете си? Не мога да разбера. И няма ли от някои други пера да вземат да покрият това перо, ако да е свидетелно на загуба? И какви сте концесии? Какво е път? Модернизми, които свличат България от 90-та година насам. Картицата, за която каза господина, се рови от 90-та година. Тя беше по приватизация, тя беше по туи, по уни. Това си е картицата. И тя отиде в туризма. И усезателно се почувства в туризма. Благодаря ви, извинявайте. Следва зрител, добър вечер. Добър вечер, господин Зангелов, и на вашия гост. Да, да. Също от София се обаждам. Не съм от морето, но за Черноморието. Много давно съм решила въпроса. Знаеш би 10 години, че това с българското Черноморие, като отивам в съседна Гърция. Просто и лесно. И не се ядосваш и не плащаш и нещата се уреждат. Без проблеми. Това, което съществува за нашите курорти. Няма да се сдуса с такива цени, няма да се сдуса с такова обслужване. И почиваш, прибира се и всичко е точно. Да, да, благодаря ви. Само, че вие наказате нещо ново или кой знае колко така непознато за нас. Освен думата не се нервираш, не се ядосваш, което потвърждава тази теза, че именно стреса, който предизвикват тия цени, е основният отблъскващ фактор. Добър вечер. Ало? Да, кажете. Добър вечер, господин Ангелов. Петко Цветков, обаждам се от Париж, Франция. Да, обаче вече станате постоянен зрител, затова само минута, минута и половина ми давам. Окей, благодаря. Много бързо ще бъда. Темите са безспорно актуални. Никой не, и някои от тях може би са много страшни, дори само като си помислим за тях. Но туризъм, екология, транспорт, образование, енергетика. Няма какво да ги изброявам, но по въпроса, който зададе господин Касабов, по принцип, откъде трябва да се започне? И отговорът е само един, господин Ангелов. Привилегиите, паразитните структури, системата, корупцията, неправилната избирателна система, която скарва неподходящи хора на централните места на властта в държавата. И най-вече лошият или бих казал отсъстващ контрол от страна на народа. Просто тази част от контрола е парирана, парализирана, задушена чрез разни закони, регламенти, уредби и така нататък. И всичко това може да се квалифицира като безотговорна, престъпна, управляваща система. Ето това е основната причина. И само това трябва да се, да се дискутира и от тук нещата трябва да започнат да се оправят. Всичко останало ще си дойде само на мястото, както в екологията, нали знаете, оставете природата на мира. Минута и половина, благодаря ви, но се обаждайте. Зрител, добър вечер. Добър вечер. Господин Ангелов, само си говорим глупости. Същото, което е сега за морето, зимата ще бъде и с планините, с Банско, с всичко. Всичко се повтаря, повтаря, повтаря. Не може ли да се създаде възможност, кои са собствениците на тези плажни и хотели, и всичко за развитие. Всички се познават кои са там. И все разбере истината, кой е всъщност. И не може ли, например, да се сте малко строителството по край Черноморието? Mm-hmm. За 2-3 години да няма този бетон, да няма това желязо и така нататък. Mm-hmm. Да, темата за бетонирането на Черноморието, между другото, е интересна, защото тя е като почти всяко нещо двустранна, като нож с две остриета. От една страна всички сме съгласни, че прекаленото пребетониране, особено колкото се може по-близо до плажната ивица, е неправилно. От друга страна пък ние знаем, че еколозите спекулират с темата с бетонирането,
за да си прокарват свои собствени техници планове и програми. Така че да, всеки казва, че пребетонирането на плажовете, унищожаването на дюни и приближаването на хотелите колкото се може повече до брега на морето е неправилно. От друга страна пък трябва да знаем, че еколози, които може би няма чак толкова чисти идеалистически мисли, използват тази тема. Добър вечер! Ще говорите ли? Темата ми е ужас или келепир по Черноморието. Да, да. Драги, не само по Черноморието. Става 30 години и цяла държава е келепир. Но келепира почва от парламента, съдебната система и останалите олигарси из държавата. Аз ме чудо, тая концесия. Нали се дала концесия по концесия? Не печеливши предприятия. Защо се дават печеливши предприятия на концесия? Ами, аз ще кажа на друго нещо. Щом се дават непечеливши предприятия на концесия, защо не дадем парламента на концесия, защото той е 7% загуба на държавата. Парламента трябва да се даде концесия. И концесионерът да примахне много от тези депутати, които взимат пари на празно. Благодаря ви. Следва зрител. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. От Варна, Иван Костов. Две места. В преамбюла на закона за черноморското крайбрежие е записано категорично и ясно по отношение на плажните концесии, че тяхната цел е съхраняването на плажовете и тяхната достъпност. Нещо, което не се постига с сега съществуващите договори, основно за наем, а не за концесии. Това е едно. Второто, че е съвсем възможно държавата да прави не концесии, а да прави търгове за обществени поръчки, за почистване на плажовете, за водно спасяване и отделно от това да провежда търгове за отдаване под наем на търговските обекти в степента, в които те са разрешени. Може би смисъл на това, което се случва сега е да бъде съсипан туризма, хотелите да станат удивително евтини, те да фалират и в крайна сметка успешните картинци да успеят да ги накупят, поне тези на първа линия и да обседят Черноморието, да ги укрупнят така, както на тях и се иска. Тогава може би нещата ще се влязат в нормалния порядък, защото самите те ще губят от това, което се случва на нашите плажове в момента. И само една дума и повод караваните и големите спорове с тях. И в момента закона за движение по пътищата казва, че всички моторни превозни средства на 4 колела се движат по пътищата, стоят на паркинги или в гараж. Тоест, винаги, когато са попаднали в гората, на коляната или където и да е, не е задължително това да се дими, те нямат място там. Специализираните превозни средства могат да ходят и земеделските земи, горските стопанства и така нататък. Там също няма как да ходят автомобили. И това е съвсем достатъчно, ако държавата пожелава да се справи с тази съсипия, да изпрати двама катажи и по закон за движение по пътищата да ги прогонят всички си от там, където са в момента и започват в Черноморието ни. Благодаря. И аз ви благодаря. Следва зрител. Ще кажете ли нещо или... Ало? Да, кажете. Добър вечер, господин Ангелов. Ами какво друго може да очакваме след като 90% от нашето Черноморие се владее от едни хуманоиди, обитаващи нашите територии, известни под името мутри. Те по това черноморско черноморско крайбрежие изпраха парите натрупани от рекет, от контрабанда на наркотици, цигари, горива, алкохол и каквото се сетите още. А еманация на всичко това беше отношението на така наречения хотелиер към двете гражданки на Израел. Каква ти културен обслужване, каква ти туристическа дестинация и така нататък. На туристите там се гледа като на обект за по-възможно най-бързо забогатяване, да им се приберат парите и нищо друго. А като имате предвид, че от тия среди произлиза и политическата власт, която управлява държавата в момента и покровителство, какво друго може да очакват? Пълен провал. Дестинация за алкохолен туризъм. Това е България. Приятна вечер. Така. Как ще коментирате?
Интересно беше изказването на този зрител от Варна преди малко. Благодаря му така за идеята, която той казва. Действително, Закона за Черноморското крайбрежие има тази постановка за опазване на природата, нали, на плажовете. И действително, че могат да се намерят много по-рационални решения. И като цяло, как да ви кажа, аз чувам доста смислени предложения, нали, от вашите зрители, които са, но явно, че има някаква липса на чуваемост тук в държавата и това, което нас ни липсва е да изведеме напред в стадото на овца, която може да води стадото към успешен път. При нас някакси ние имаме един разнобой по отношение на целите и тактиката, с която трябва да постигнем тези цели, защото личното облагодетелстване, разбирам, че ситуацията е доста сложна, но личното облагодетелстване и това как парите да дойдат към една определена група хора, вредят на цялото общество, което очевидно може би няма способностите и борбеността за да се пребори с дадена ситуация. Но законите са такива, че ако ние действително продължаваме да живеем в упадък, ще загубим изключително много, включително и държавата си. Така, и последни зрители за днес. След малко ще чуем заключението на господин Касабов. Добър вечер. Сега, да. Не съм съгласен. Ало? Да, кажете. Йотанов от Бурга. Не съм съгласен с последния зрител, че държавата ги покровителствала на мутрите. Не е така. Държавата се бори тук от 10 години ги пръсна мутрите, обаче те отмъщават по най-долния начин. Не са такива. Сега, за централния плаж Бургас е долу-горе малко по-скъпо, там 10 лева и така. Ама има и места, които 5 лева, чадари, нормално, нали, за така за сезона. Обаче, какви са те, далеха ги там те мутри с джипове в морето, арестуваха ли ги, прибраха ли ги? Трябва да има ред, иначе не става нищо. Какво прави във водата, то с джипа там? И той от София дошъл. Кой прави във Бургас да ми мърси с неговите мутренски похвати, да ми мърси там дюните? И арест за такива хора. Бойко, арест, арест, арест. Всичко добро. На мен ми се струва, че с арести и с прекалена емоционалност, що се отнася до Българското Черноморие, няма да успеем. По-добре е наистина да се организира една мащабна среща с участието на министър-председателя, с участието на Валери Симеонов, който беше вице-премиера и е много запознат с въпросите на Черноморието и концесиите, с хотелиери, с различни браншови организации. И там спокойно, мъдро и така се каже честно да си кажат какви са проблемите, да се намерят решенията, да се вземе едно общо, за общо благо решение за следващата година и да се знае, че примерно цената на шезлонг и чадър не могат двете заедно да надвишават 15 лева. Така завършва предаването. Може би едно ваше последно изречение? Ами да пожелаем успешен сезон на хората, които са в този бизнес, защото една огромна част от тях работят много сърцато и те реализират тези многомилионни приходи и почивка на действително милиони туристи. И няколкото лоши неща не трябва да почерват доброто име на хората, които работят в туризма. Да се надяваме, че и вие ще бъдете поканени на тази среща и вашето мнение ще бъде взето по внимание. Господин Касабов, вие сте. И на финала. За проваления сезон трябва някой да носи отговорност. И тази отговорност трябва да носи министър Ангелкова. Защото тя е преко отговорна за това, което се случи и се случва по нашето Черноморие. Но нека да изчакаме. А от тук нататък да умислят браншовиците. И как ще върнат туристите, които вече избягаха в съседните дестинации. Благодаря ви, че останахте с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и пожелава спокойна вечер. Бог да пази вас и майка България.